Здравейте! В момента разговаряме с част от организаторите на благотворителния спектакъл в помощ на Ивелина, Кристина Рашкова и Васил Иванов, които са представители на Студентския съвет към Бургаски свободен университет. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни как се запознахте с случая на Ивелина и защо решихте да се включите в нейната кампания за набиране на средства? Всичко стана съвсем случайно. Един ден пътувахме с колата и по радиото чухме анонса за нея и нейната болест. Това ни накара да се поразровим в интернет, откъдето всъщност разбрахме, че тя е наша състудентка от Бургаския свободен университет. Това ни накара да сме съпричастни с нейната кауза и да й помогнем. Вие поддържате връзка с нейните близки. Какво е моментното състояние на Ива? Как се чувства тя? От 7 месеца Ивелина се намира в Испания, в клиника в Памплона, където се лекува. Поради заслабения имунитет имаше инфекции, които към момента са отшумели. Лекарите дават големи надежди за нейното оздравяване и ние всички трябва да я подкрепим. В тази връзка, какво е моментното състояние на нейната сметка? Колко още пари са необходими за лечението на Ива? За лечението на Ивелина са необходими 108 000 евро, като към момента са събрани 57 000 евро и остават да се съберат още 51 000 евро, като тази сума може да нарасне. Вие сте решили да допринесете към събирането на средствата чрез поставянето на благотворителен спектакъл. Как се роди тази идея? Да, първоначално ние организирахме студентски партита, но средствата от тези партита бяха изключително малки, затова решихме да направим нещо по-голямо, като организирахме този благотворителен спектакъл, за да съберем по-голяма сума за нейното лечение. Разкажете ни малко повече за благотворителния спектакъл, кой е той, къде може да го видим и кога? На празните усилия на любовта на Уилям Шекспир, изиграни от театралното ателие на Бургаския свободен университет. Постановката ще се играе на 26 април от 19 часа в драматичен театър Адриана Бодеска в Бургас. За финал ви приканвам да отправите един апел към бургаската общественост. Аз искам да призова бургаската общественост да изпратят най-малко един СМС на номер 17777 с текст Ивелина. Искам също така да благодаря на нашите партньори, на директора на театъра Адриана Ботеска, господин Чакринов, също така да благодаря на нашият ректор професор Галя Христозова, на НПСС, на Община Бургас, на пиар агенцията. Искам да благодаря също и на вас като медия за това, че се включихте толкова дейно в популяризирането на кампанията. Все още има ли неразпродадени билети? Хората, които сега научават за този спектакъл, ще могат ли да се възползват от това и да видят представлението? 2/3 от билетите вече са продадени, но все пак има още билети, които могат да се закупят на касите на Драматичния театър. Да повторим още веднъж на 26 този месец в театър Адриана Бодевска. Да, от 19 часа. Благодарим ви. Ние благодаря.